Дами и господа, този поздрав е специално направен за Седжан Тек и за неговите душмани, за най-добрия в Холандия. Top Music Production. Роми, не говорете за мене, има много голяма фамилия. Ще ви изгорим, вали гърми на Седжан. Патрона пак му върви, душманите си лаят, а той си върви. Много работи, не го е мързи, той е човека за 100 човека. Керелаки, Холандия и цяла България. Неговото име е голямо Седжанте, онай бароки бари Холандия. Той е човека на търговище, всичко сам постигнал сам. Се издигна, има къща, палат и най-красивата жена. Вали гърмина Седжантек, работата му много върви. Никога и никога не се предава. Кибари Холандия. Много се опитвахте да свалите Седжантек, но никога не успяхте и никога няма да можете. Той е голямата легенда, Таро-баро търговище о патрони, обаре дому како баре Вилеско. Има нема пачката му гърми Холандия, той е човека. Седжан казва на душманите, че е винаги на върха. Нема как да го стигате, разликата от вас до него е от търговище до Холандия. Душман, душман те марел, душман, душман те париовена, душман, душман те шунела, амаро душман лете париовена. Седжан е наш ти веравен, бари фамилия и Симан Ромален, наши перовен амен. Top Music Production.